Футболистите от националния тим направиха първата си тренировка в Правец преди изключително важната европейска квалификация с Италия. Единствен Ивелин Попов не се появи на терена, а до три дни трябва да пристигне от Москва Георги Миланов, който получи контузия в последния шампионатен матч на ЦСКА Москва, но със сигурност може да участва срещу Адзурите. Отделно от основната група пък тренираха Мине, Бандаловски и Манолев.